После хазарт, ако искаш, ще ти кажа, но няма да казвам. Няма да казвам такива неща. Добре. Охто има... А не, еднакви са. Това пич още сега може да изхвърчи. Лов за теб, Shadow Wolf, и за теб, мен, мерси за чира. Добре, че това е само 6 на 6. Топич. Двама за един, ами... Добре. Аз седем да се бием. Ай, като си толкова мъж. И той умря, и аз умрях. За да ръкъпа. Мерси, чира мен. Питвам се. Тук нещо да правя. Добре, да се надявам, че този път ще оцеля малко по-дълго. Ама не ми се вярва. Айде. Нашите двамата изпаднаха още с първото докосване. Аз ви казах, че... Вчера успявах сам, днес и с 20 000 човека пак няма да успявам, това съм сигурен. Аз знам кога силата е с мен и кога не е, така че днес не очаквайте да разпечеля. Изхвърчах. Фак. Има ли комари? О, комари има колкото искаш. Защо червената чертичка няма и чата ми е това... Фейскам ми е долу, ами защото реших, че долу ще е по-удобно. Топич изчезна просто. Шаро, ти си на Кюрито, прожавам ти колко си милиона там сабскрайбъра. Мерси мен, мерси за лута. Ами, а че аз какво да направя, брат? До преди дни не можех и да умра, ама. Така, let's go. Айде да, дори колата не иска да ми потегли. Фак, фак. Трябва да фокусираме монстъра. Оу, оу. О-оу. Аз съм на ръба. Не!
смисъл, току-що аз бутнах един дори без да го бутам. И още един, смисъл, късмета, какво? Как така сбутнах двама реално? Вау. Това нещо не е... Holy fuck. Аз да не спечелих случайно? Вау. Не мога да повярвам. Също те питам дали онова момче Крис, което се появява на последва клиповете, дали е брат... Ще да умреш. След малко ще умреш. Как така двама паднаха с един докос? Това не е реално. Аз бутнах още един. Остана само един. Много е тежък. Трудно ще го бутнем. Абе, ще да те питам, PC си нормален first person, няма first person мод на PS3. На old generation-ите няма. Задържа ръчки, какво изпусна? Ми изпусна няколко рунда. Аз печелих отново. Вау. Две пореди победи, тука нещо се съмнявам. Това не е нормално. Маньоните взеха лука, кое ми... Да вземам бе, той Руни отиде в Евертън. Дори кои трансфери се направиха, бе? До кога е стрима, не знам. Абе, защо прозорца не може да се чупи? What? Пети рунд. Всички влизаме по едно и също време. Тук един май тежко загина, а не това е...
И какво? И какво? Песе, не ме лъжи, аз съм ти виждал плочките. Ако искам тия плочки, мога да ги махна. Така че... Това не е най-важното. Мъни за лайф. Хазарта, ти не си добре. Мерси за лута. Абе, как останахме двама на двама? Съни боя ми. Ще надделея ли? Не. Дай, брат, бутаме го! О, фак! Не успяхме! Ще има ли дедлайн? Ами не знам. На тоя пич обърна колата. Опа! Опа! Тук що загина? Двама на един останахме. Давай! Не мога да играеш с мен като си на PS3. Айде мен, това ни е шанса! В смисъл, заедно с него и аз се хвърлям и GG. Що спечелихме. Пък и на всичкото отгоре ще имам честа да го пребия. Айде. Сритах го набързо. И GG. А какво стана бе? Защо не печелим? Как има още един жив? Къде е? What? Това възможно ли е? Явно някъде долу. Защото аз горе не видях. Клипа. Добре, монстър, можеш да ставаш, брат, ако ти се доспи. Но състезанието крадец обикновено е първи, защото ви краде горивото, крите вървят на изпарения. Знам, аз така мисля, Александър, мерси за лута. Не, брат, не слизай! Ти тук що бе премазан. Монстъра пише нещо. Спартак, дръж се! Браво! Ох, сърби ме!
Тук още БГ монстъра бе премазан. Е, не знаех. Твърде късно. Чайте. Твърде късно го каза. Оф. Докато го напиша... Малко на сърце, мерси мен. Спартак, стой! Ще те пазя мен. Освен че те опазих, успях да бутна един. Трима на един сме в момента. Не мисля, че ще представлява трудност да го избутаме. Айде, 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 още малко. Добре, сега ще го засека. Е, той даже изпадна. Айде, изпадна. Мисля, че спечелихме току-що. Не съм сигурен. Не се шегувам за това, което ще кажа. Искам да направя и аз някаква мускулна маса, но не знам къде е започна. Много, ама много... Бих се радвал, ако ми дадеш някакъв съвет, как и откъде започна. Искаш да ти кажа нещо, брат?